Ето така се събуждаме сутринта в село Орцево. Това е, което се вижда от балкона и от Пирин в цялата му красота от балкона и от битовката, в която сме. Уникална красота. Е, това са гледките долу, има някакви махали. Тръгваме от Орцево, целта ни е гара Белица, като ще минем през връх Бабешка чука, да не вървим по асфалта и да е по-интересно. Цветно, нещо ще кажеш ли? Сега с интервюта рано сутрин, но времето е перфектно. Гледката е уникална. Това е гледката на хората. Ето го и долно Тупевци. Минаваме покрай него, има 1, 2, 3, 4, 5, 6 къщи. Долу горе. Толкова ги виждам. Да, това е спирката. Вижте спирката. Нямам думи. Ето тук ще се отклоним надясно или посока север, за да се качим по-нависоко, оттам по равното ще стигнем до връх Бабешка чука. Вървим по една уникална пътека през Борова гора. Видно е неизползваема, но е много широка. Знам ли, на времето може да се използва много. Шарки по земята, нападали иглички есене. Днес сме 9 октомври, бъркам ли? Разбира се, няма как да минем без паднали борове и да минаваме през леко гъст бор. Тук на времето според мен е било път, защото е доста широко. Няма как да е била някаква пътечка. Наистина е много широко. Но изглежда почти неизползваемо. Много приятно. Ако не са падналите борове, и за колоездачите би било страхотно, които често идват в този район. Пред нас в гората е една вишка. Предполагам, че е за ловци. Не мога да кажа. Няма за какво друго да е. Малко при върха имаме фургон. Много стар, целия изметнат. Не мога да кажа за какво. Съвсем близо сме до връх Бабешка чука. Оттам ще направим едно спускане. Но няма да минаваме през Бабек, защото се отклоняваме. На картите, които ползвам, пътя прекъсва и единственият начин е да мина през Бабек. Но видях на сателитните снимки, че има как да се мине, така че ще се сцепим. Тук след върха имаме едно спускане до асфалта. В момента сме точно под връх Бабешка чука. На 1654 метра е върха. Нагоре някакви антени, няма смисъл да се качваме. И от тук започваме спускането. Температурата продължава да е 5 градуса, но не се усеща студено. Вчера бяха по-високи температурите, обаче се усещаш по-студено. Има разни мъгли, има страхотна гледка вече към Рила. Ще я покажа малко по-късно. А точно срещу мен са пистите на Тодорка и в дясно е Вихря. Не мога да го объркам формите, но
Пистите на Банско се виждат много добре. И много върхове в Пирин. Тук става плетеница от пътечки. Ето вижте, тук има пътека пред мене, която не знам къде отива. В един момент главният път беше такъв. В един момент GPS-а ни показва извън всякакви пътища. Ние не видяхме разклонения. Най-вероятно тези пътища, които са начертани на картата, не съвпадат с реалността. Но тук пак ще си стигнем до нашата цел Лютово и там ще решим дали да се качим на Билото, да има някакви гледки, или ще се спуснем по асфалтовия път до гара Белица. Също така там ще си устроим пир, ще ядем, ще се починим, заложили сме си половин час почивка и така. Ето тук са Родопите, потънали в мъгла. Въртим и започваме да гледаме Пирина. И след като завъртим още, ето тук вдясно от Велчо се вижда и Рила в ниското, пак с облаци. Ето тук вече сме махала Салийски колиби. Ама те не са много колиби, като я гледам тая къща отсреща изобщо не е колиба. Вдясно добре, обаче вляво не мога да го нарека колиба. Това е къща на 3 етажа, масивна тухлена. В момента сме на Точеви колиби и изтървахме пътя. Просто го изтървахме. Трябва да видим къде е. Той свърши. Ето тук се навряхме. Не мога да целим пътя. Тия двамата мрънкат. Ето тоалетната. Айде. Ето това отсреща е Лютово, където трябва да отидем. Там най-вероятно ще ядем. И мислех да се качим горе на Билото, което виждате отзаде. И да вървим там горе. Да се спуснем към краище и гара Белица. Обаче светло нещо протестира. И там на място ще решаваме дали да се качим догоре или не. Най-вероятно ще го съобразим с теснолинейката, защото в 3 часа и 18 минути от гара Белица трябва да хванем теснолинейката за Якоруда, където ще спим. Тук вдясно има една махала, която не мога да кажа коя е. Отсреща Лютово, тук спускаме към пътя, но не мога да разбера кой си е играл да ги прави тези плочки. Вижте за какво става въпрос. Е много дълго. Кой си е играл тук да прави плочки и защо? Според мен това сте от комунистическо време. Кой има нужда да слага камъни на планинска пътека? Може и да има. Това е пътя за Гълъбово. Вече сме на асфалта. Две кученца тръгнаха от нас, от едната махала. Майка им е вързана, много се надявам да знаят как да се приберат. Вървят пред нас и очевидно знаят къде вървят, макар че са малки. Хапнахме в Лютово, на една беседка на края на Лютово. Постояхме половин час, хем хапнахме, хем починахме, обаче решихме да променим първоначалния план, да не се качваме на Билото зад Лютово, а да слезем по асфалта. Гоним влак, имаме малко аванс, ако го изтървем 3.18, 7 нещо.
Така че днешния ден сме малко притиснати от това, че трябва да ползваме влака, по-скоро теснолинейката. И сега вървим по асфалта. Да видим къде е асфалта. Ето го светло. Пускаме се по пътя, а пред нас Пирин. Точно в момента над главата на Светло малко вляво е Вихрен. После вляво, където вляво от гората се виждат пистите на Банско и отгоре над тях е Тодорка. Наистина не знам как ще се види, но от тук е прекрасно. Горе сняг, тук слънце. Има лек ветрец, температурата вече е доста по-висока, около 13 градуса. В началото през повечето време вървяхме на 5. Като цяло времето е с нас. Само първия ден дет на поваля 3 часа и това беше. Ще видим как ще е следващите дни. Прогнозата е за слънчево време. Ето и краище. Там е гара Белица. Решихме да спуснем през гората, оцеляхме пътеката, вместо да вървим по асфалта. Само дет пънъкаха тия двамата, ама изтърпях ги. Вече сме на гара Белица, където ще си хванем теснолинейката. В момента е около 2,5, 3,15 и 20, нещо такова. Идва теснолинейката. Ето, иде. Иде. Сядахме от теснолинейката, вече сме в Ялкоруда. Сега ще отидем до къщата за гости. Ще се настаним, после някъде трябва да ядем. И така.